Жива музика не е само памет. Едно общество, в което автентичната народна музика е наистина ежедневна и неутрална, не би било просто по-различно музикално, то би било различно културно и социално. Това не става с повече песни, а с промяна в начина, по който културата присъства в живота. Какво означава неутрална? Неутрална не означава безлична. Означава естествен избор, не изключение. Да бъде позната и разпознаваема, да не изисква специален повод, да не е затворена в етнографска среда. Както днес някои жанрове звучат навсякъде, така и народната музика може да бъде една от нормалните звукови среди около нас. Проблемът днес в България, народната музика съществува, съхранена е, но рядко присъства в ежедневието. Тя е на сцена, в фестивали, в архиви, но рядко е в градската среда, в медиите, в ежедневното слушане. Това не е липса на култура, това е липса на присъствие. Какво липсва, за да бъде една музика част от живота? Тя има нужда от достъп, видимост, среда, навик. Без това всяка традиция остава изолирана. Какво е нужно достъп? Нужен е достъп до публични и дигитални каталози, лесно намиране на автентични записи, ясно подредена и описана музика. Медии нужно е реално присъствие в радио, телевизия и онлайн, включване във филми, предавания и ежедневни формати. Нужно е нормализиране, а не екзотизиране. Публична среда, музика в заведения, транспорт и градски пространства. Разнообразие от звукови среди. Народната музика като естествена част от тях. Образование. Не само изучаване, а слушане. Развиване на слух за ритми и стилове. Ранно излагане и слушане на автентична народна музика от ранна детска възраст. Каква музика? Автентична народна музика означава запазване на характерните стилове, ритми и мелодии. Приоритет на автентичните народни инструменти. Отсъствие на жанрово смесване, което променя същността. Но също така традицията не е застинала, тя може да се развива отвътре чрез нови песни, нови изпълнения, нови поколения. Какво ще се промени в такова общество? Народната музика няма да е специален случай. Тя ще бъде нормален избор. Ще съществува редом с други жанрове, без да ги измества и без да бъде изместена. Баланс, не доминация. Реалността. Това не означава, че ще звучи навсякъде, че ще стане единствена, че ще замени други жанрове. Означава да бъде видима, достъпна и част от избора. Най-важното жива музика не се пази само в архиви. Тя съществува, когато се слуша. Призив. Ако вярваш, че народната музика трябва да бъде част от живота, а не само част от миналото, търси я, слушай я, подкрепяй я, настоявай да присъства. Нека се слуша не като спомен, а като звук на настоящето.